Издигни ръце и кажи: няма добра! Няма добра преждевременно! Кажи: ще живея всичките си години! Кажи: ще живея всичките си години! Кажи: в името ни Исус ще живея! В мощното име на Христос! Кажи: ще живея всичките ми години! Кажи: ще живея! Няма добра преждевременно! Кажи: няма добра преждевременно! Ще живея всичките си години! В името на Исус! Кажи: няма да умра! Няма да умра! Кажи: няма да умра! Няма да умра! Кажи: няма да умра в името на Исус! Кажи: Исус е платил цена за мен! Кажи: няма да умра! Няма да умра! Кажи: няма да умра! Издигнете ръце и кажи: няма да умра! В името на Исус свободна! Казах: свободна! Свободна! В името на Исус свободна! Свободна в кръвта на Агнето! Свободна в душата! Свободна в ума! Всеки дявол на отчаяние, всеки дявол на страх, всеки дявол на болест, всеки дявол на смърт, вън! В името на Исус изговарям свобода. Издигнете ръце и кажи: няма да умра. Кажи: няма да умра. Кажи: няма да умра. В името на Исус всяка болка да бъде целена. Всяка болка да бъде целена. Затворете очи, затворете очи. Всяка болка да бъде целена. Дишай, дишай, дишай. Не се моли, аз се моля за теб. Не се моли. Дишай. В името на Исус изцеление. Изцеление. Изцеление върху твоя живот. Не се моли, аз се моля за теб. Само дишай. В името на Исус. Изцеление върху душата ти. Изцеление върху душата ти. Изцеление в душата ти. От делото на кръста. В името на Исус. Свобода в душата ти. Свобода в емоцията ти. Свобода в ума ти. Депресия. Депресия. Товари. Мъки. Страдание. Мъки. Мъки. Минала си тежко време. Минала си трудно време. Но Бог е бил с тебе. В името на Исус. Бог е бил с тебе. В твоите мрачни дни, в твоите мрачни нощи, в твоите трудности на безпаричие, в твоите трудности на неразбирателство в семейството, на твоите трудности, когато врагът е заплашил по някакъв начин. Бог е бил този, който те е носил на ръце. И ще продължава да те носи. Възлюбена, възлюбена от Господа. Възлюбена от Господа. Издигнете ръце и хвалете Господа. Страхове, демони на страхове, излез! Демони на смърт, излез! О, да, да, това е. Дай я, издигни я. Демони на смърт, дяволът иска да те убие. Демони на смърт, излез. Демони на смърт, излез. Демони на смърт, застани зад нея. Демони на смърт, излез. Излез. Дигни я. Хванете я, дигнете бе. Фура, шараба, сай. Свобода в теб, свобода. Демони на смърт, ти няма да умреш, но ще живееш. И казах: няма да умреш, то ще живееш. Христос е платил цена за теб. Издигнете ръце, хвалете Господ за нейната свобода. Бог те освобождава. Величаете Господ за свободата на тази жена. Смърт, излез в името на Исус. Смърт, излез в името на Исус. Смърт, излез в името на Исус. Живот върху тебе. Живот върху тебе в името на Исус. Живот върху тебе. О, рабаеш, никога няма да бъдеш същата. Ще види светлина в живота ти. Ще видиш светлина в семейството ти. Ще видиш живот в живота ти. Този звук е звук на свобода. Звук на свобода. Хоба шара бабра сая. Фукура башая. Изплюй го. Повърни го. Излез в името на Исус! Излез в името на Исус! Кора баба шарайс! Излез! Свобода! Оба шака расая! Татко, благодаря ти! Издигнете ръце и хвалете Господа за свободата на тази жена!
Thank you.